Оня път е шарана е оттам, ето напред. Не, това съм закачил. И го изкарах, его не е там да се накачат. Да го изкарам ли то? Как да видя на къде? Да не си го закачи, или? Не съм го закачил, още не съм го закачил. Южан там майче мога да ударя, е там. Да, аз гледам, нали? Гледай, защото аз... Хубаво, добре. Някой дръбосък ще го ебо в шарана, ще го ебо. Да, бе, дръбосък. Не мога да го дигна, да го видиш. Не трябва толкова какво да е. Едно... Копардисвам. Това е хубаво нещо. Абе не, кой знае кой ми са борбени, бе, натиска, бе. Южан, там. Чакай. Натиска, бе. Не, кой знае кой, но натиска 2 кила. Виж ми го това. Повече от бяг. Да, Южан, това е готово, бе, брат. не е готово. Няма го. Няма, той не е тръгнало, бе. Така мъж. Виж какъв шаран си, бе. Малък, гледай. Абе малък, ама напълва да го еба, в майката да го еба. Аре, бе. О, той е облечен, зато и прави тия номера. Той е дивак. Оп, яли папа. Той е дивак. Диваче. Хайде, лана са, бе. Опаля. Тук Мазуренко, човека. Ето обавец. Ето, каже го изял сали. Работим, какво да правим, момчета? Тук с бастуна ги ловим.